grelho está bom. Super. Da. Mă vezi și cum mai te. Tu vor îngopsti. Și prostu tipu. Martin, că ești cam popu. Lixo. Ce ce sunt 6 fete de nu? Și una sunt 6. Tu ce sunt? E din ce pui prai nu pot să beau ori din tai. Nu știu dacă prai cum o beau de pe ori din tai. Și tu nu ai văzut cum vrem elementele astea. А, врата, вчет, намазали се още вече? Намазали се вече? Не, бе, дрехите. Не, може. Крайно време. Не. Не, трябва да тегне на този жест, това ти ме дръдна. А, не, бе. Не, не може. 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 Аре, ще имам да се прожим просто. Ще имам да. Дай ми я... О, у нас е бонзион с тези. О. Съгласен ли? Жива ли че е? На Анек му дадох една дейна футбол, къде трябваше ти я даде. Даде ли ти? Да. Поне си пък си бе на тилата ми. Е, тамбона е добре. Добре, а това сме с тамбоната. А, на вие четвъртата тампона е по-различен. Да, имам флеш и протеши, брат, си има. Какво говориш? Знаеш, портал, не ще направят себе. Взяй бе, тия си змихяри, като тебе. А? Тия са бокуци, като тебе. Никога не дам, брат. А, това вчера, бе. А, Валек. Аз опитах ли си да сменим стампоните, бе? От четка след си ми я зад. Какво? Ой. А каква е разликата между тампона на четката на Емо и 9 четвърта тампона? Трябва да си пари цигара, тъй то още пише. Саше е малко цигара. Because I'm going to see what the pair does.